Ох, майко! За да подкрепите канала, ползвайте кодовете ми за отстъпка в OZONBG, ROS8 за 5% отстъпка на периферия и ROS8 Tech за 3% отстъпка на техника. Благодаря! И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли в, може би, последния епизод от този апдейт на Grounded. Като цяло това, което се случи в миналия клип е, че се качихме там пред вратата ли, аз не знам къде беше точно. Качихме се страшно високо на картата и също така не се паднаха някакви си сладки, ето е тези, които в крайна сметка ни дават доста, предполагам, засищане. До някъде и Sugar Rush, предполагам, че ще стане много бърз и можем да го тестваме това нещо. Също така, в края на миналия епизод, това, което успях да направя, най-важното нещо, че открих Spicy Куалтаната и естествено намерих съставките още в миналия клип и естествено ще я направя Doom. Готово. Сега, вече имаме Куалтаната, както видяхте, тя има 4 атака и 3 скорост, предполагам, че е за двете ръце обаче, да, точно така, няма да можем да я ползваме както с една ръка, нали? Така че, ходих и търсих изключително много кварц, за да мога да апгрейдна и нея и чука, ето по този начин, нека да видим сега колко демидж прави тя. Така, 4 вече прави 5 демидж. Не е чак толкова много сега. Какво ти да си говорим? Вдигнахме го само с едно. И също така чука, който... Той прави 3,5. Нека да го апгрейдим и него на максимум. Ето, готово. От тук нататък вече, ако имаме кварц, глоб, т.е. тези тухлички, нещата ще стават много, много по-добре. Към този момент обаче все още, за жалост, не мога да направя ето е тази броня на Роли Полито. Просто ми трябват и тези пупа простоти. А вие, хора, ако искате да ме подкрепите, ползвайте кодовете ми за отстъпка в OZONBG и FardesBG, които ги виждате долу в момента. Всеки път, когато ги въвеждате, вие ми помагате. Еми, хора! Айде да отиваме. Мисля, че съм подготвен. Взех си неща съвсем за всеки случай за под вода, тъй като знае ли човек вече в тая игра какво ще се намери. Може пък да има нещо надолу. Така че остава не само това дърво и да се надяваме, че ще оцелея, защото всъщност аз не съм особено убеден, че ще мога да го направя това нещо. Но кварц ще ни трябва страшно, страшно. И така, хора, опит номер 2. Вижте вече, през деня е друго. Аз мислех, че ще бъде нещо като мравуняк. Тези неща... Трябва ли да ги събирам? Не знам, ама... Splinter Arrow, всъщност, както виждате... е трето ниво. Всъщност, определено трябва да правя такива стрели. Мисля, че ще бъдат още по-силни. Не трябва да забравяме, че в момента моите са ето е тези. Първо ниво. Докато тези... Както виждате, са трето ниво. Обаче не мога да ги възстановявам, което е малко така. Така вече е съвсем различно. Може да се види поне малко, но това все пак ще го взема, за да може за някой бос или... Аз не знам, често казвам все още. В специални случаи могат да послужат за много-много хубави раути. Сега въпросът е как, на къде, тук ще е малко голяма обърквацията. Малко голяма обърквация, да, страхотно. Сега, тук мога ли да вляза? Успях да влязам, чувство, че беше огромен късмет. И нека да видим какво ще имаме тук. Така, време е за битка. Бега, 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 това са гранати, врато! Бягай! Сега! Как ще станат тук работи? Те ми взимат от стамината, човек. Как да стане? Не, не, тук няма да стане, брато! Освен от тука. О, те от тука не могат. Добре? Елате, елате! Роската си намери начин. Еми, така ще ги бейтам. Няма какво друго да правя, често казано. Трябва да са ми доста по-силни явно оръжета. Ох, майко! Това лапе направо ми щупи каската, братле. Върнаме в детската градина това пишлеме, човек. Арела! Арела тук. Бум, бум, бум. Уж повече демидж трябва да им вкарвам.
А, така бе, падай! Уи! Така, тук трябва да бягам. Работа не е добре. Аре, ако бяха те малките термитчета, окей, обаче те големите войници... Тук няма ми стигнати 5 дена да го мина това не. Да, сайде долу и ти... Ехе, още не? Малет... О, добре. И то е забил, което е добре. Аз просто се надявам... да са забили и толкова човек, да мога да си ги убивам по-лесно. На кой му да е дошъл на акъла да пуска мравки, които да стрелят някакви отровни простотии? Аре, обяснете ми. На кой изобщо? Кой е тоя гений? Камелени, аз стане хора. Аз дори не ги виждам. Това е по-зле от хищника срещу пришелеца, бе, брат. Какво лафиш, човек? Щупи ми се щита, между другото. Света е хубав, света е чудесен, а тук има още термити на куче, брат. Термити на куче. Аре, бе, малка гад. Която е колкото мен. Общо взето, но... О, ужасяващо, ужасяващо ниво, хора. Направо не знам как ще го мина, съвсем сериозно ви го казвам. Но, Роската е готов! Роската е готов да се бие. Аре, умирай, бе. Това само да го убия. Още едно там възабило. Е, там само да се взема Рол Сайенса. Аре, още един термит по-малко. Погледнете само за какво си говорим. Аз нямам видимост, човек. Така. Добре. Има лек напредък, дами и господа. Но това място изглежда доста голямо. Иначе е браво на щита. При първата възможност се щупи. Много благодаря. Роската сега трябва да се оправя сам с арбалет в пещера. Докъде стигнахме, човек? Айде, поне ще стана про с арбалета. Усещам Рол Сайенс. О, да. Хе-хе-хе. Така. Да. Някъде съм, да кажем. Ще го нарека голямата зала. Охо, здравей, приятелю. Видях един приятел тук. Мисля да тръгна нагоре. Оу! Мале, мале. Човек, защо стреляте, брат? Защо стрелят тези тербити, бе, брат? Какво и стана на играта, бе, брат? Много напрежение. Единствено, от което ми се щеше е просто да намеря вътре в самото дърво място, където да бягам. Така да се качваме да ги бия отгоре. Така, качих се някъде си. Тук ще съм в безопасност, ако нещо се случи. Къде сте, бе? Къде съм аз е въпроса? Уоу! Уоу! Какъв фрейм дроп? Това е брутално, човек! Защото има две такива лютиви, гледайте как дропва, човек! Holy shit! Е, добре работа! А, зъб! Еее! Всичко е наред вече! Хура! Къде се набутах? Така, долу има Рол Сайенс. Сега, влизам във водата. Първо. Взимам 500 Рол Сайенс. И целта е преди да ми се изчупи прекрасно. Сега тук има някаква монета. Това е страхотно. Преди да ми се изчупи лъка, просто да убия и той. Между другото нямам лукса вече да ме удрят. Ще ми струшат бронята и каската. И също така нямам хелт. Чистито на печелившите. А как ще се срещам с тоя кралят на термитите, направо не знам. Здравей, здравей! Единственият път, който остана е този, който беше с супер многото простотийки вътре. О, това е добро място. О, ето го този човек. Вече няма с какво се бия, брат. Ето го термита. А, така бе, термите! Термите! Много е голямо, не искам да знам колко демидж прави така нататък, обаче... Мисля си, че ще успея да го убия по този начин. Ах, че е гнусно, просто се вижда как е назъбено човек цялото. Айде умре, бе! Ах, ме... Сега пак ето ги поклонниците му. Ето го, вижте го. Иу, човек.
Убих ви краля! Аз съм новия крал! Ха-ха-ха! Да видим какво ще хванем от него. Парт, чомпърс, бък, глуп, общо. Взето нищо не ни даде. Нищо различно от останалите, просто повече като... А, термит кинг кар... А, добре, добре, чакайте. Бъркал чип. Здравей. Бъркал чип, значи ще, ще посетим Бъргъл в края на този епизод. Може да има някаква рецепта, която да е интересна. Тук, всъщност, имаме още един мега милък. В крайна сметка, това беше дървото и честно казано, наистина не смятах, че ще оцелея. Просто ми вижте долу в ляво каската, бронята човек, само гащетата така издържаха повече бой. Но единственото място, на което не съм ходил, е тук нагоре, където бях преди малко, откъдето паднах. Тук колко работи човек ще пропуснава, ама няма как. Това паяк е ясен, там бяхме. Общо взето мисля, че разузнах абсолютно всичко. Доколкото помня само, ето е тук, можем да отидем. Тук нали имаше в една ваза още Roll Science. Там има храничка. И горе-долу е това. Само, че не знам дали ще е достатъчно. Ей, според мен ще трябва да се качим. Не знам дали ще е достатъчно. Имам чувство, че няма да мога да се качим. А, успях. Добре. Само, че къде беше това нещо? Ето го. А, така. Доста Roll Science. Отиваме при Бъргъл сега, за да видим какво точно ни е приготвил. Уау! Кво? Хора, тук попаднах на някое място съвсем... Просто исках да сляза по-бързо додолу, защото... Не исках да ме удрят и кво стана? Попаднах на някакъв револвер. Уау! Аре бе, тук няма да има някаква награда сега, в дулото. Ай сега, като гръмне. Все пак се надявах да има, не знам, малко по-голяма награда или поне някаква награда. Все пак е... Какъв е шанса да го откриете това нещо? Супер, супер късметлийското беше. Супер стинг сак. О, е това нещо ще е специалното. В принцип пак можете да губите с меле оръжие, но ще е доста по-трудно. Поне в началото, докато усъвършенствате своите бойни умения. Но така пък става доста по-лесно. Първо, анализи. Така, значи това е rare. Тоест рядко е. Което означава... А, пак 30. Super Gas Arrows. Ще можем да правим с това нещо. Уха, ще вдигнем над 2000 Brain Power. А това да видим. Абсолютно нищо не мога да правим към този момент с него. Добре. Окей, всичко отключихме общо взето. Нека сега само да видим на Бъргъл къде му е чипа. Чипа. Да видим какво точно ще ни се отключи с него. Така, ето ги нещата, които се отключиха. Те последните трите. Едното е за готвене, другите неща са тези jewels. А, ето за това ще са тея малките бръмбърчета. Ясно, ясно. За да правим jewel от кварц, както и останалите неща, както виждате. Така че ми трябват... голям грайнд става по едно време, хора. Така че, благодаря ви, че гледахте вече, хора. И ще се видим вече през следващия апдейт. До тогава и бъдете здрави!